Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През нощта все още в по-голямата част от страната ще продължи да превалява, но в югозападните райони валежите ще спрат. Утре и в останалата част от страната преваляванията постепенно ще спират, най-късно в североизточните райони. Вятърът в по-голямата част от страната ще се ориентира от запад и ще е предимно слаб, в североизточните райони ще се задържи умерен от северозапад. По северното Черноморско крайбрежие ще продължи да духа умерен, вече северозападен вятър. Преваляванията ще спрат. По южното ще се задържи предимно облачно. Максималните температури ще са около 3-5 градуса. Над южната половина от страната през деня ще има временни разкъсвания и намаления на облачността. Максималните температури ще са между 0 и 5 градуса. В София максималната ще бъде около 2 градуса. В планините ще се задържи облачно, мъгливо, по северните склонове все още ще продължи да превалява сняг. Вятърът по билата ще е умерен, по Старопланинското било и силен от север-североизток. На Пиренейския полуостров времето ще е предимно слънчево. Над останалата част от Западна Европа облачността ще е значителна, на места с валежи от дъжд. Над централноевропейските страни след обед ще се заоблачи. В централната и северната част от Европейска Русия ще вали сняг, а в южната, както и в Украина и Молдова, валежите ще са от дъжд и ще се образуват поледици. У нас в четвъртък облачността отново ще се увеличи и на места в Южна и в Източна България ще превали дъжд. Вятърът ще е слаб, ще се ориентира от юг и дневните температури ще се повишат. В петък на места в източните райони все още е възможно да има слаби превалявания от дъжд, но от запад облачността бързо ще се разкъсва и ще намалява. В събота и неделя ще има разкъсана облачност над много райони до слънчево време. На места в низините преди обяд ще е мъгливо. Минималните температури в северозападните райони, където ще има снежна покривка, ще се понижат до -5-8 градуса. В Южна България ще бъдат близки до нулата. Дневните в Северозападна България ще останат по-ниски. В планините ще преобладава слънчево време. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер!